Свободен съм в теб. Свободен съм в теб. От всичко аз свободен съм в теб. Да те хваля, свободен съм, свободен съм в теб. Боже, благодарим Ти, Боже, че днес можем да се наречем свободни. Заради това, Господи, че Ти дойде, Боже, Ти дойде и даде живота си за нас, Господи. И днес ние сме свободни в Твоето име. Искам да прочета нещо. И Той ми рече: доволно Ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И те спре голяма радост. По-добре ще се похваля с немощите си, за да почива на мене и Христовата сила. Господи Боже, благодаря Ти, Господи, за това, че Ти си нашия Бог, Боже мой, че Ти си моя Бог, моя баща. И Господи, аз знам, Боже, че днес в тази зала има хора, които, Боже, са в немощ и се чувстват слаби, но искам да Ви кажа, че наистина Бог е същият, вчера, днес и завинаги. Той е този, който може да изяви славата си. Той е този, който и тази сутрин е силен да спасява, силен да изцерява и да освобождава. Нека му пеем хвала на Царя на славата. Стига!
Дадеме слава на живия Бог, защото Той заслужава да се зарадваме тази сутрин. Знаете ли, хората са в празнично настроение тази седмица и другата. Защо ли? Защото нещо се е случило преди 2000 години и те го празнуват всяка сутрин, всяка година, в края на годината. В края на годината го празнуват. Ние тази сутрин празнуваме идването на нашия цар на слава, и за нас всяка неделя сутрин, всяки понеделник сутрин, всеки вторник сутрин е Рождество. Защото Исус Христос се е родил в нашите сърца. Така ли? Амин. И знаете ли, докато пеехме тези бързи песни, аз си представих цар Давид. Най-великият цар. Давид, който победи Голиат, малкото овчарче, който победи мечка, който победи лъв, който имаше толкова много злато и сребро, безчет. Среброто, казва Библията, нямаше мярка, не може да го претеглят. И аз, знаете ли как си го представих? Танцувайки пред Божия ковчег. Без да му пука, че той е цар, без да му пука, че той е шеф, без да му пука, че той е господар. Тази сутрин, ако ти и аз сме повече от Давид, за всички времена, може да си позволиме да бъдеме тихички пред Божия, пред Божията слава. Кротички пред Божията слава. Ама ако не си цар Давид, или въобще не си дори и цар, пей на Господа и се радвай, защото Той заслужава цялата хвала. Той ти е подарил всичко. Нека да се зарадваме истински тази сутрин. Не защото наближават някакви празници, а защото за нас всяка сутрин е празник. Защото Неговата сила се подновява в нас всяка сутрин. Можете ли да се зарадвате и да дадете аплодисменти на живия Бог? Защото Той е тук тази сутрин и е готов да върши чудеса, готов е да изцелява, готов е да благославя. Нека да пеем и да хванем Неговото име, защото Той заслужава.
чакаме Твоите потоци на съживление, Господи. Чакаме повече от Тебе, от Твоето присъствие в нашия живот, Боже. Искаме да Те познаваме истински, Боже, и наистина този огън от Святия Дух, Боже, да гори в сърцата ни, Боже, и да разпава хората около нас, Боже. Даваме Ти цялата слава, Боже, и нека наистина няма нищо скрито, Боже, от Тебе в нашия живот. Но наистина да предаваме себе си пред най-святия Господи. Господ Бог на Израел, свети се покланят с ангелския хор в небе. Облаци от слава угръща Твоя свят престол. Пред Тебе се прекланям, гледам Твоето лице.
Защото ето, възвестявам ви голяма радост, Амен. Която ще бъде за всички люде. Амен. Защото днес се роди в Давидовия град Спасител, който се казва Христос Исус. Нека на Него да бъде славата. Нека му дадем аплодисменти, защото Той наистина заслужава. Амен. Толкова ни възлюби, че дойде на тази земя и даде своя живот, за да имаме живот аз и ти. Можем да седнем на нашите места, защото имам цял списък съобщения. Не е ли слава на Бога? Защото сме в една жива църква, Амен. Която върши много дейности. Замислих се днес сутринта, между другото, как ли се е чувствал човека, който е прогласявал съобщенията по времето на Христос? Знаете ли, в Библията на много места се казва, Христос отиде в този град, после отиде в този град, там направи събрание 5000 само мъже, освен жени и деца, после отиде на друго място, там бяха 4000 души. И аз си казвам, как ли се чувства човека, който е правил съобщенията? А? Утре Христос ще бъде в Кападокия, съберете се там, други ден ще бъде в Ерихон, съберете се там.
Супер, защото Христос е бил действащ. И знаете ли кое е хубавото? Че църквата на Христос е действаща църква. Амин. И ние сме църквата на Христос. И слава да бъде на Бога, нашите редовни богослужения са всяка сряда от 18.30, всеки петък от 18.30 и всяка неделя от 10 часа сутринта, както и днес. А младежите има една допълнителна служба, която е в събота от 18.30, където млади хора търсим Христос, славим Христос и искаме да се изграждаме, така щото да растем в познанието на нашия Господ. Амин! Тази седмица е невероятна седмица, защото празнуваме рождението на нашия Господ. Така че тази седмица в четвъртък вечер е бъдни вечер. Вечерта, в която семействата в тази църква могат да поканят гости, младежите, да дойдем във вашия дом, да благословим вашия дом, да ви изпеем няколко рождествени песни, да се помолим за благоденствието на домът ви през 2016 година и да хапнем малко, разбира се, нека не бъдем, нали? Ще хапнем, няма да го крием. Аз благодаря на всички, които вече са се записали. Имате още няколко дни да се запишете, да поканите младежите на църквата, да дойдат и да благословят вашия дом. Това ще се случи на 24-ти вечерта. На 25-ти ще имаме служба тук. В 10 часа, в петък, всички са поканени да празнуваме едно прекрасно, един прекрасен празник, един прекрасен рожден ден. Нали знаете, на рожден ден винаги има празник, тържество. Е, на рождения ден на Господ Исус Христос винаги има рождество, винаги има празник, винаги има програма дори. Ще имаме програма, нашите деца са подготвили нещо много специално, много красиво. Ще го видим, ще се насърчим заедно и ще бъдем заедно на този прекрасен празник. Още веднъж напомням, петък от 10 часа тук на това място. Още нещо важно се случва в петък, само че всеки петък, и това е постът, който нашата църква е приела да прави до 15 и 16 април. Защото на 15 и 16 април тук в България, и не само в България, тук в Пловдив, ще дойде Даниел Коленда. Не е ли това за слава на Бога? Един голям служител ще дойде в Европа, ще дойде на този континент и той е избрал България и той е избрал Пловдив, за да дойде и да ни благослови. Алелуя, това заслужава аплодисменти наистина и те са за Бога. Така че, приятели, всички църкви в нашия град са приели да имат пост и молитва в един ден от седмицата, докато дойде Даниел Коленда, за да видим наистина чудесата на Христос, за да видим съживлението в този град. И нашия ден, Църква Светлина на света, е ден петък. Така че всеки петък човек от нашата църква или няколко души от нашата църква се избират, поемат този ден на пост и молитва, докато дойде времето. И сега най-трудното, за този петък, 25 декември, който иска да остане в пост и въпреки, че е празник, въпреки, че е Рождество, да поеме отговорността да бъде лидер и да поеме тежестта на Христовия кръст, айде така да го кажем, защото да следваме Христос не е само цветя и рози, но искам да ви кажа, има и кръст, който трябва да се носи. Така че този петък, който е готов да остане в пост и молитва, може да си дигне ръката и да го приеме като ангажимент пред Бога. Не пред мене, не пред пастор Данчо, но пред Бога. Благодаря за вашите издигнати ръце. Господ ги видя. Това е важното. И така, продължаваме нататък, че сме още на първа точка. 27 декември. След богослужението ще имаме отчетно изборно събрание. По-скоро отчетно събрание. Ще избираме бюджета за 2016 година, имам предвид. Отчитаме 2015-та, каквото е било, било през 2015-та, каквито приходи сме имали, сме ги имали, каквито разходи сме имали, сме ги имали. Да видим какво ще правим 2016 година.
Всички членове на църквата са поканени веднага след службата. Ще бъде отчетно изборното събрание, на което между другото ще дадем и отчет относно хранителната банка. Тя вече работи една пълна година, така че вече има своя баланс, има своя отчет за приходи и разходи. Вие ще го видите и него, включително и отчета на църквата. Така че поканени сте, елате да го видим заедно и да се насърчим, защото църквата наистина действа. Църквата на Христос наистина действа в този град. И това нещо се вижда. А най-ясно говорят цифрите. Аз като банкер мога да ви го кажа, че това е така. Али, на думи всичко е силно, но когато видиш цифрите, тогава осъзнаваш, че каква е реалността. А реалността в нашата църква е, че Христос работи. Амин! Супер! Нова година! Нова година! Нови дела на Христос във вашия живот! Някой казва нов късмет. Искам да ви кажа, няма нов късмет. Има нови неща, които Христос ще прави в живота ни 2016 година. Колко от вас го вярват? Нека се дигнат ръката. Уау! Слава на Бога! За да изпратим старата година и да посрещнем новата година, аз каня всеки един от вас на 31 декември да бъде тук с нас. Ще имаме една рождествена програма, ще имаме благословение и насърчение от нашия пастор, ще имаме едно невероятно време, в което заедно събрани като семейство да отпратим старата година и да приветстваме с радост новата. Така че всеки един от вас, който иска да бъде тук с нас, може да се запише отзад на книжарницата. Куверта е 15 лева за деца над 12 години. За деца от 6 до 12 години е 7 лева, а за деца под 6 години е напълно безплатно. Така че, приятели, има още малко време да се запишете. До другата неделя трябва да знаем бройката, за да можем да направим всички подготовки, храна, програма, тържество и така нататък. Насърчаваме, не чакайте последния момент да се запишете, но използвайте благовремето, което е до следващата неделя. Така, какво остана? Май това беше, а? Не съвсем. Някой иска да дава нещо, а? Остана най специфичната част. Дарението. Дарение от любов. Цифрите! Цифрите са важни! Цифрите! Така, когато говорим за цифри, обаче нека да говорим за Божието Слово. А когато говорим за Божието Слово, искам да ви кажа, че отзад на книжарницата има и малки книжки, които пише с Божието Слово всеки ден. Те са отзад на книжарницата и вече са готови, така че да ги получите днес след служба и да бъдете с Божието Слово всеки ден през 2016 година. А в самото Божие Слово, на едно място, пише... В Божието Слово на едно място пише, че когато ти сееш, не знаеш какво посяваш, но ти сееш едно голо зрънце. А Бог му дава тяло, такова каквото на него му е угодно. Дали ще се падне пшеничено, дали ще се падне ечемичено, това не зависи от тебе. Това зависи от него, от Отца на висините. Така че нашата работа в тези стихове, които се намират в 1 Коринтини, и ако не ми вярвате, може да ги намерите с търсачката. Ако не ми вярвате, проверете там, но какво казва Словото? Нашата работа е да посеем. А къде ще какво ще произнесе семето, това вече е Божия работа. Тук ние не се месим. Аз знам, че ние българите сме малко... Ама аз ще дам сега 5 лева и искам с тези 5 лева да купя на павката нови струни, защото много фалшиво му свири китарата с тези. Или примерно аз ще дам 10 лева, обаче искам да се смени човека на камерата, защото не може да снима. Ми той не получава заплата. Нали? Не е това библейския начин. Ти решил си да дадеш твоите 5 лева или 10 лева, дай ги. Но остави на Бог да нареди къде точно да отидат и за какво точно да послужат. Защото Бог знае най-добре. Бог знае най-добре.
къде в неговото служение има нужда, къде неговите сметки трябва да бъдат оправени. Така че по времето на следващата песен вие ще имате възможност да дадете в ковчките това и да посеете в ковчките това, което сте решили в сърцето си да направите и да дадете. А нека Господ да реши къде точно да използва нашите финанси. Амин. И за да насърчим децата, понеже ще говорим за деца, децата са приготвили отзад едни невероятни подаръци, които днес след служба можете да закупите и да ги благословите. А парите ще отидат изцяло за детската църква и за служението детска църква. Амин. Защото и децата заслужават да бъдат насърчени, защото и децата заслужават да бъдат благословени. Не е ли така? Така че нека да се изправим сега. И минавайки ковчките до нас, да пеем: Господи, Ти заслужаваш цялата слава. Амин. Благославям Те, Господи, благославям Те.
благоволението, може да седнете и вие. Само ще помоля. Благодаря. Преди обаче да споделя словото, само да ви кажа няколко думи за Даниел Коленда. Понеже имаше въпроси, кой е той? Може би повечето сте слушали за Рейхард Бонке. Това е един мощен Божий слуга, чрез когото Бог фактически донесе съживление в Африка. Така, между другото, понеже брата каза за цифрите, за да имате представа, Африка, когато Бонк е провеждал заедно с Даниел Коленда, събранията са били някъде около милион, милион и половина, до 2 милиона души са присъствали на едно събрание. Представете си какво е просто необяснимо. 2 милиона души на едно място. И Бог работи силно и мощно. Патериците летят, количките летят, всичко летят и хората летят. Там се играе с много нули. 1000, 10 000. Огромни множества предават живота си, защото виждат Божието действие. Рейхард Бонке вече остаря, но не е спрял служението, но е спрял вече да пътува из другите страни. Установил се там, където живее, в САЩ, но делото му продължава чрез Даниел Коленда. Той е бил негов сподвижник. Фактически Бонке е успял да предаде това служение на него. И това помазание, което имал Бонке, всъщност сега го има Даниел Коленда. Дори се казва, че той ще надмине и Бонке. Боже мой, как ще го надмине, не знам. 2 милиона души, колко ли ще има, когато той дойде в България, не знам. Дай Боже, ние се готвим за една малка зала за 7000 души и някой каза дали ще я напълним. Мили хора, ще пръщи от всякъде. Ще видите и вънка ще бъде пълно. Дай Боже да даде и благоприятно време и ще видите, че Бог ще работи. За нас ние се молим за съживление. Трябва да знаете, че това е резултат от молитви. Това е резултат от глад и жажда на народа ни. А Пловдив се удостои с тази чест, с тази привилегия да бъде домакин на това събиране, на това събитие. Така че нека се молим наистина, всеки петък тези, които са в пост, нека наистина, даже и тези, които могат да се прибавят, нека да застават пост и молитва не за себе си. Пост и молитва това събитие да се случи. Първо. Второ, пост и молитва за екипа на Даниел Коленда. Всичко да бъде добре, защото това все пак е време. Минаваме най-лошия период зимата, нали, най-тежкия сезон. Тогава се случват много неща. Бог да ги съхрани, Бог да ги опази. В същото време да се молим за градът ни и народа ни. Имайте изпредвид, че има заявки от чужбина. Румънци, сърби, гърци. Вижте, от околните страни, ако ние ни откликнем, те ще дойдат. И те ще дойдат. И е много важно ние, българите, да си бъдем на място на време. Сега аз наблюдавам някой път, когато се изправят тук, начало на службата, столовите празни. Знаете ли колко е тягостно? Колко е тежко. Защото Бог е тук, аз съм Него слуга, аз съм Негова уста, пастор Бождар, когато е тук също, и другите колеги, с които ние ви служим, виждаме празна зала. След това лека по лека
Защото българинът е свикнал в последния момент. Но трябва да знаете, че понякога в последния момент влака се изпуща. Повярвайте. Примерно аз и гледах моят часовник, когато дойдох, онзи часовник беше по-напред. И ако аз гледах моят часовник и трябваше да дойда в теста, па той е 10:05, аз изпускам влака. Разбирате ли какво се случва? Така че бъдете точни и тогава да се молим да видим небето отворено над Пловдив, родината ни, и да започне една мощна вълна на съживление, което обаче да ни продължи ден, два, месец, година, а докле дойде Христос. Амин. Бъдете благословени. За тази цел обаче, ние проповядваме Божието Слово, което най-добре ще ни подготви за такова събитие и въобще за нашето духовно състояние, докле дойде Христос. С тази цел ние разглеждаме и дарбите. Тази сутрин стигаме до третата дарба. Но аз преди да я кажа, искам да ги прочетем. 1 Коринтияни, 12 глава, чета от 4 стих. Дарбите са различни, но духът е същият. Службите са различни, но Господ е същия. Забележете, дарбите са различни, 9 на брой, има и други дарби, помощни, служени и така нататък, но те идват от един и същи дух, Святият Дух. Службите са различни, но един е Господ. На един Господ служим всички. Не аз на един, ти на втори, трети на трети. Не моята дарба от един дух, твоята от друга, от друг дух на трети дух. И накрая не знаем на чий дух сме. Така че да знаем, че всичко идва от един дух, Святия Дух, и от един Господ, нашия Господ Исус. Различни са и действията, но Бог е същия, който върши всичко във всичките човеци. А на всеки си дава проявяването на духа за обща полза. Ето целта на дарбите. Те не са за моя лична полза, а те са за обща полза. Напомням, за да се издигне и прослави името Божие, да бъде в полза на ближния и след това се търси нашата полза. Защото на един си дава духа първата дарба, мъдрост. На втори, слово на знание. Слово на знание чрез същия дух, на друг вяра чрез същия дух, а пък на друг изцелителни дарби чрез единния дух, на друг да върши велики дела, на друг да пророкува, на друг да разпознава духовете, на друг да говори разни езици, а пък на друг да тълкува езици. А всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всички по-отделно, както му е угодно. Дарбите идват от духа и се разпределят от духа, както му е угодно. Тази сутрин ще погледнем върху третата дарба. Дарба вяра. Едва ли има тема, която е най-много проповядвана от проповедта за вярата. Почти на всяка служба ние говорим за нея. Целта на проповядването на Божието Слово, на слушането на Божието Слово е да изграждаме жива работеща вяра. Защото трябва да знаем ясно, от началото го казвам, вярата е средството, каналът, по който протича Божията сила. Ние искаме Бог да работи. Ние искаме да виждаме Божите дела. Обаче, причината и условието, за да се случат тези събития, е моята и твоята вяра. Затова не е без значение какво вярваме. Не е без значение каква и как е изградена твоята вяра, за да се случват нещата. Когато говорим за вяра, трябва да знаем, че това е способност, дадена от Бога на всеки човек, роден под това слънце. Способност, дадена от Божия Дух на всеки един от нас. Няма човек, роден по това слънце,
който да каже, аз искам да повярвам, но няма тази способност да вярвам. Не, мили хора. И тук може би трябва да погледнем върху видовите вяра, за да ни стане ясно. Има естествена вяра. Ние се раждаме с нея, живеем. Без вяра ние не можем да съществуваме. Представете си една картина. Ставам тази сутрин и казвам, аз искам да отида на църква. Да, ама как ще отида? Ми сега, ако излезе на шосето и мини там една кола и ме блъсне, а, не, не, не. Или пък, аз ще отида на църква. Да, ама как ще отида, ако там, като минавам през парка, ако ми нападнат лоши хора, какво става с мен? А, не, не, не. И си остава вкъщи. Ми как ще излезе? Ми вали тъж се на мокра, може да е истина. Ми как ще излезе? Вижте колко е студено. Сега върлува грип, трябва да се пазе. И пак си остава вкъщи. Трябва да закусе. Ами кой знае сега тази храна, това мляко, какво има? Кой... Разбирате ли? Но слава Богу, че има вяра. Ние вярваме, че като тръгна, ще дойде добре и ето ме тук пред вас. Вярвам, че ще имам сила и ще бъда по-дър, за да ви проповядвам Божието Слово. Да поднеса това, което Бог е решил да споделя. И да бъде като духовна храна на всеки един от нас. Благодаря на Бога, че когато сядам на обяд, независимо какво е, да, някой казват водата отровена, храната отровена, въздух отровен. Ми да лягаме да умираме. Не, има решение. Решението е молитва. Погледни нагоре, благослови трапезата в името на Исус. Отче, благославям трапезата, благодаря ти за нея, благодаря ти за това, което е на трапезата и я благославям в името на Исус, да бъде за здраве и сила на телото ми. И знаете ли, тази молитва е достатъчна Божията сила да мине, да освети и да очисти трапезата от всякакви вредни елементи или неща, които биха се случили при друга ситуация. Така че молитва за благодарение, за очистване и благодарение ще свърши работа за всяко нещо в моето ежедневие. И когато тръгваш, ако имаш страхове, благославяй. Боже, благославям. Нищо да не ми се случи лошо или каквото и да се случи, да премина, но да си стигна до крайната спирка, за където съм тръгнал. Амин. Така че естествената вяра ние практикуваме, упражняваме в нашето ежедневие. Не казвайте, аз нямам тази способност. Ние просто я притежаваме, това е дар от Бога за всеки човек, роден под това слънце. Сега, има и друга вяра. Това е същата способност, която можем да я научим. Да има правилно отношение към Бога и към вечните неща. Но за тази цел, тази вяра трябва да чуе. И зато и казва, вярата, вярата, коя вяра? Не способността, а вяра в Бога. Защото имайте изпредвид, че всеки един от нас, ние не се раждаме с тази вяра. Ние после, когато чуем за Бог, когато чуем за вечните неща, правим избор. Вярвам ли го това, приемам ли го за истина или казвам не. Виждате, че много вери има, много религии има и интересно, само една е истинна. Много месии, но има само един. Божието Слово казва, няма под небето друго име, чрез което можем да се спасим. Кое е това име? Някой казват Мохамед, някой казват Буда, някой казват Христос. Как да разберем коя личност е истинската? Знаете ли, че има простичък начин? Ами просто ще я потърсим. Потърсете Мохамед, ще загубите живота. И няма да го откриете, защото костите му са в гроба. Гроба му е пълен. Идете там и ще го видите. Идете при Буда. Същата история. Обаче идете при гроба на Исус. Всички го знаят. Цял свят знае къде е гроба на Исус.
Но интересното е, че този гроб е празен. Там го няма Исус. Защо? Защото Той възкръсна. Няма друго такова събитие под това слънце, в което, примерно, Мохамед, да, той дръсна да каже, че е Месия, но като умря, се остана в гроба. С това се показва, че е лъжец. А Божието Слово, когато четем Библията, там се говори още от Битие, че ще дойде един, който ще бъде спасител, който ще плати цената за нашите грехове, ще умре за нашите грехове, но в третия ден, винаги това върви заедно. Когато Христос говореше за смъртта си, винаги след това казваше, че третия ден човешкият син ще възкръсне. Той смърт и възкресение, той никога не забрави да ги съчетае и да каже, да, човешкият син ще умре, защото за моите грехове това е заплатата. Но в същото време веднага надеждата. Третия ден той ще възкръсне, за да ни даде живот вечен, изобилен, след прошката. Когато ние осъзнаем, че сме грешни, идва товара на греха и тежестта на смъртта. Защото знаем, че заплатата на греха е смърт и проклятие. А вярата ни в Христос, покаяние, изповядване на греховете, вяра, че Той прощава, носи живот. И затова Той възкръсна и седна отдясно на Отца. И днес ние имаме ходатай. Не ходатай, ходатай, един единствен. Това е името на мой Господ Исус Христос. Затова е мой Господ. Затова е мой Господ, защото стои отдясно на Отца и когато падна, и когато се... Аз се спомням, никога не забравям откъде излизам, дано и никой от нас да не забрави откъде излизаме. Какви бяхме преди да приемем Христос? Къде бяхме се заровили? Какво вярвахме? Какво виждахме? Как живеехме? Сега, когато го приехме за личен спасител, той промени живота ни. Най-важното, надежда, истинска, жива, за вечен живот. Вечен живот, защото моя Господ е жив. Твоя как е? Твоя Господ къде е? Е ли той жив? Или ти си казваш, да бе, аз вярвам, мой Господ умря и не знам сега къде е. Да знаете, ако е името Исус, той е жив и стои отдясно на Отца. Така че ето вижте една естествена вяра, която всички ние имаме. Спасителната вяра. Тази вяра, която води към спасение, към живот, тя се изгражда от слушане на Божието Слово. И зато и в Римляни 10:17 казва, и тъй вярването от слушане, а слушане от Христовото Слово. Тоест, това е Евангелието, това е учението на Христос, Новия Завет. Защото някой казва, да, цялата Библия е боговдъхновена, но ако аз търся спасение, достатъчно е дори едно от Евангелията да взема и то ще ми посочи пътя на спасението, Спасителя и какво да направя, за да се спасе. А ако имам възможност, както имам и възможност, ето имаме една цяла книга, това е от Битие до Откровение, цялата Библия. Това е всичкото Божие писание, което е боговдъхновено и полезно. Поука, изобличение, поправление, за да бъдеш Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Не само спасение, но и промяна още тук, в този свят, сега. Така че, момент, че се затворих. Тази вяра идва от слушане на Божието Слово. Но какво всъщност е вярата? Какво е вяра? Що е вяра? Евреи 11 глава, от първия стих,
четем. Чета Евреи, 11 глава, от 1 стих. Тук е дефиницията за вярата. А вярата, за тази вяра, която сега говорим, е даване на твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеденост, убеждение за неща, които не се виждат. Защото поради нея за старовременните добре се свидетелства. И тук има един списък за старозаветни люди, героите на вярата, тези, които с вяра, когато упражняваха тази вяра, какво постигаха? Какви са резултатите? Може би след малко ще се върна тук. Но сега искам да обърна внимание. Вярата е даване. Твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. Ето както казахме, аз вярвам, че когато тръгна от дома си, ще мога да дойда безопасно тук на това място. Че ще минат коли, аз ще ги виждам, ще изчаквам или те ще ми изчакат, но ще дойда тук безопасно, че няма някой зло куче да ми нападне или пък някои лоши хора да извършат някакъв грабеж или нещо друго. Ето, това е вяра. Надежда и вяра. Нали? Те са две, които се подкрепят едно друго. Вярата в Бога. Всеки, който в 6 стих, пак същата глава, се казва, без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защо трябва да коментираме и защо Бог дава в подкрепа на естествената вяра, спасителната вяра? Защото когато говорим за спасителната вяра, нека да кажа още нещо. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Какво точно? Плюс спасението от нашите грехове, начина по който трябва да се направи, там има стотици обещания. Ето, примерно, златния стих на Библията, който цял свят го знае. И църквата ни трябва да го знае. А той е Йоанна 3,16. Защото Бог толкова възлюби нас, теб, мен, целия свят, че даде, вижте какво прави любовта, даде своя единороден син. Не казва, Бог толкова ни възлюби, че взе най-скъпото ни, най-ценното ни, най-важното. Не, казва, Бог толкова възлюби света, че даде. Преди Бог да поиска от нас да му гласуваме доверие и да го приемем за личен спасител, той направи нещо за мен. Даде своя единороден син, нашия Господ Исус Христос, който даде живота си. Това е цената платена за моите грехове, так като повярвам в Него, в това дело, което Той е извършил, да имам вечен живот. Чувате ли? Тук се говори, че има Бог. Че този Бог ми обича. И в какво се изразява тази любов? Даде. Даде най-скъпото, най-ценното, най-любимото. Себе си. Дойде в плът и даде живот си за тебе и за мен. Защото това е цената за моите грехове, които съм сторил. Заплатата на греха е смърт. И той за това трябваше да преживее физическа смърт, приемайки предварително греховете ни, умирайки като грешник. Знаете ли, не знам дали сте задавали този въпрос, можеше ли Христос да умре, ако не приемаше нашата вина за греховете? Знаете ли, че той не можеше да умре? Защото греха няма власт. Смъртта, за да властва и властва в човешкия род, то е защото ние се раждаме с грешна природа или когато Адам и Ева Бог ги създаде без грях, съвършени. Идеята беше за вечен живот. Но Бог ги предупреди, че в момента, в който се грешат, те ще умрат. Вижте кога навлиза смъртта в човешкия род и кога смъртта има власт на човека. Докато грехът съществува. Някой ще каже, но нали греховете ни са простени? Да, но в тая плът ние ежедневно грешим. Не може да спрем тази грешна природа. Аз разбирам, когато повярвам в Христа,
изповядвам греховете си, Той ми прощава всички грехове, умива и очиства сърцето ми. Обаче, живейки в тая плът, много често ние се покоряваме и подчиняваме на страстите, желанията на плътта. Просто живее в нея. И често, ежедневно ние съгрешаваме. И поради тази причина смъртта продължава да властва, но вече над тялото, не на духът и душата. Душата е спасена, душата е новородена, т.е. Божия дух, нашия дух, от Божия дух, който ни дава вечен живот. Единственият начин да загубя моето спасение, ако аз сам се откажа от него. И започна доброволно, съзнателно да живея в грях, отричайки Христос като Месия. Нещо, за което вярвам, че с мен няма да се случи. Дай Боже това да не се случи с нито един от нас, които присъстваме тази сутрин тук. Така че, искам сега да ви върна на това. Има стотици обещания. Вярата е необходима, защото в тези обещания Бог дава решението на нашите проблеми тогава обаче, когато ние ги усвояваме в живота си. Няма друг начин, друго средство да усвоиш едно обещание без вяра. Ние чрез вяра усвояваме тези Божии обещания. Сега, какъв е проблема? Проблема е, че много често ние се съмняваме. Взимаме едно обещание и сега започваме да питаме. Волята ти ли е, дали е твоята воля, това обещание да стане живот в мен? Аз съм ви цитирал много често, кой беше този пример. Мисля, че Псалом 50, 14, 15 стих. Чуйте как казва там. Принеси на Бога жертва на хвала, т.е. благодарно сърце за всеки ден. Всякога, когато се обръщаш към Него, първо да му кажеш благодаря ти. Има ли за какво да му благодариш? Ако има за какво да му благодариш, означава, че имаш отворени духовни очи. Ти знаеш, ти познаваш истините на Божието Слово и оглеждайки се в това огледало, Божието Слово, моята грешна природа излиза на преден план. Аз няма, не се умея да кажа, Боже, наистина, наистина аз съм грешник, но благодаря ти, че чрез теб има спасение. Това не е ли насърчително? Не е ли това, което ни кара да вярваме в Него, каквото и да се случи и да го търсим като личен спасител и Господ на живота си? Тези Божи обещания, ние ги усвояваме чрез вяра. Принеси на Бога жертва на хвала и изпълни обрецата си. Това е моята част на обещанието. Сега, каква беше втората част? И тогава призови ме в ден на напаст и аз ще те избавя. Ето едно обещание, върху което вярата, за да бъде жива и работеща, аз трябва да го изуча, да го разбира. Да разбира коя е моята част, каква е Божията част. В момента ще ви покажа и разликата между дарбата и тази вяра. Затова ви давам сега по-подробно този пример. Така че, изучавайки моята част, стъпвайки на моята част, принасяйки ежедневно жертва на хвала пред Бога, изпълнявайки обещанията си пред Него, тогава е ли Божия воля, когато дойде напас в живота ми, аз да се обърна към Него да го призова, дали Той ще се намеси или не? Искам да ви попитам директно и ясно. Ако аз изпълнявам, т.е. принасям на Бога жертва на благодарност и изпълнявам обещанията си, дали е Божия воля,
Когато дойде напас в живота ми, аз го призова, дали той ще ми отговори? Трябва ли да питам, е ли твоята воля сега да ми помогнеш? Как мислите, мили хора? Как ще разбира сега дали е Божията воля? Вижте самото обещание. Не е нормално. Тук се намесва дяволската сила. И лъжите и заблудите на дявола. Не е възможно да изпълниш твоята част и да живееш послушание на Божието обещание и Бог да ни изпълни неговата част и да има нещо друго. Няма друга воля. Вижте как е записано във 2 Коринтяни. За да няма съмнение. Защото дама за това обещание ми, за някой друго не може ли? Вижте във 2 Коринтяни, първата глава, чета от 19 стих. Защото Божият Син, Исус Христос, който беше проповядван помежду ви от нас, от мен Сила и Тимотей, не стана та и не. Но в Него стана да, понеже всичките Божи обещания в Него са да. И в Него е амин за Божия слава чрез нас. Не е възможно. Не е възможно. Божиите обещания, които Бог е дал, и ние стъпваме на тях, и те стават моя вяра, мой живот, и те са основа на моята вяра, на моето доверие. И Бог да каже не. Няма как това да се случи. Бог винаги казва да на всичките Божи обещания, колкото и много да са. Това да означава, това е Божия воля. Затова всеки християнин трябва много внимателно да изучава Божиите обещания. Грешката и слабостта ни е да поглеждаме само в Неговата част. В Неговите рани ние се изцелихме. Ама това е половината, мили хора. А преди това казва. И всеки, който повярва, и приеми Исус Христос за личен спасител. Ще получи Той дар, Святия Дух. И всичките Божи обещания, когато Святия Дух е в тебе, е да. Но ако аз не приема Исус Христос за личен спасител, как тогава ще го търси като изцерител? Няма как. Аз първо няма да го знам. Така че пък и грешка е, когато ние свидетел сме на другите, да говорим на хората, че Исус е само изцелява. Ела да видиш, Той ще изцели, независимо какъв си, какво си, що си. Ела такъв какъвто си, да, такъв какъвто съм. Обаче първото нещо е винаги и най-важно покаянието. Христос проповядваше и изцеляваше. Обаче чувате ли как го казах бързо? Проповядваше. Какво проповядваше? За Божието царство. И след това всички, които отиваха при Него, довеждаха своите болни, довеждаха своите нуждаещи се. Бог ги изцеляваше. Искаш ли да познаеш Христос като един, който изцелява, като един, който решава проблеми в живота ни? Ами приеми го първо като спасител. Като един, който прощава грехове. Защото проблемите в живота ни, проклятието в живота ни, не е от благочестие, а от греха. Грехът е проклятието в моя живот, в нашия живот. И начинът да се отвърнем от него и да дойде освежително време, живот изобилен, вечен, покаяни. Приемани вяра, вяра, че Той наистина е платил цената за моите грехове. Делото на вярата е, че аз се покаявам тези грехове, повече не ги държа в мен, изповядвам ги на Него. Отче, в името на Исус те моля, прости ми греховете. Всеки ден, всеки Божи ден, въпреки че съм Божи син, повярвал съм 70-та година. Това означава 30-45 години. 45 години, това е един съзнателен пълноценен живот в Христа. 45 години този мой Бог никога не ме остави да се посрамя.
когато аз съм изповядвал вяра, когато съм практикувал, знаете ли, спомняме се, често с моята съпруга си, спомняме нашите първи години на вяра, специално моите. Аз бях стигнал до крайност. И слава Богу, че в тези години на трайност той търпеливо ми изчакал да дойде просветлението, да дойде светлината и да канализирам всяка истина такава, каквато той иска да бъде разбрана, а не набутана в крайности. Това са крайности. Така че благодаря на Бога, че го имам. Благодаря на Бога, че той днес може да бъде потърсен, той днес може да бъде намерен. Защото в 6 стих, пак Евреи 11 глава казва, всеки, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. През всичките тези години, не трябва да се уморявам. 45 години съм. Става въпрос във вярата, не на възраст. Малко повече съм. Но 45 години съм във вярата. Повярвайте, не съм престанал да продължавам да го търся. Още, за да раста познание на този Бог. Защото Бог е толкова голям, толкова велик, толкова всемогъщ, толкова всесилен. Просто необхватен тук за нас. И колкото го търся, толкова повече той все има какво да ми разкри. Някога си викам, когато разсъждавам върху някаква истина, върху някакъв стих, и блесне някаква светлина и си мислих в началото, че това е всичко, което може да се знае върху този стих. Каква беше изненадата ми, когато следващия път, след като съм минал словото и пак започвам отново и стигам до този стих, и изведнъж плесва и още, и още, и още. И тогава разбрах, Боже, толкова са големи дълбочините и съкровището на Твоето слово е неизчерпаемо. Като истина, като знание, като мъдрост, като светлина, никой не може да каже, аз достигнах предела на божественото знание. Повече от това няма какво да науча. Не, мили хора, не. Повярвайте, Божията величина на Неговото знание, на Неговата мъдрост, онова, което ние може да достигнем, то е много мъничко, ама страшно мъничко. А пък на нас не се вижда толкова много, толкова знаеш ти, толкова можеш ти. Но слава Богу, че Бог понякога така ни озарява с присъствието си, съзнанието си, мъдростта си, че нас сваля тук на земята и си казва, чакай, друже мой, аз съм повече от това, което ти знаеш за мен. Ти знаеш само една малка, малка частичка за мен. Така че, благодаря на Бога, че днес от един атеист, един безбожник, аз знам, че моят Бог е жив и тези години, търсейки Бога, аз винаги има какво още да науча за Него, винаги има какво още Той да ми открие от себе си за Него и винаги има какво още да порасна в познание на Него. И това е чудесно, защото това е втория златен стих на вярващите. На целия свят е Йоанна 3:16. Обаче за вярващите аз продължавам да настоявам, че има златен стих. И това е Йоанна 17:3. След като сме го прели за личен спасител, от тук насетне не трябва да се спира. А продължава и казва, а това е вечен живот. Това е вечен живот. Да познае тебе, единия истинен Бог и Исуса Христа, когато си изпратил. Ето защо в Евреи 11:6 се казва, всеки, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Слава на Бог! Ето това търсене, растеж, познание на моя Бог. Бог да разкрие красотата си, любовта си, силата си и всичко, което счита за необходимо да открие на сърцето ми. Това е за тази обща вяра, тя е библейска,
спасителна вяра, основана на Божието Слово. Трябва да знае, че има още една вяра, на която на никой не е препоръчан. Това е бесовската вяра. Нали знаете, че и дявола вярва? Може да се учудите, но това е факт. Вижте сега в Яков, мисля, че втората глава беше, посланието към Яков, да, втората глава, ще прочета от 17 стих. Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. А някой ще рече, ти имаш вяра, но аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, но аз ще ти покажа вярата си от делата си. Ти вярваш, че има само един Бог. Чудесно е. Обаче чуйте, добре правиш, но и бесовете вярват и треперят. Забелязвате ли? Бесовете, дяволът също вярва, че има. Той знае, че има Бог. Дори не му е необходимо да вярва, защото той знае, че го има. Той го е видял с духовници очи. Той е служил на този Бог. Но поради голямата му хубост, казва и мъдрост, сърцето му се надигна, дигна бунт срещу Бога, успя да манипулира и други ангели, да ги привлече към неговата кауза, защото той поиска за себе си позиция по-висока от тази, за която Бог го беше създал. И това негово надигане, тази гордост, го доведе до падение. Затова гордостта, надменността са мерцост пред Бога. Бог на горделивите надменни хора се противи, а на смирените дава благодат. Вижте защо. Защото гордостта и надменността идват от врагът на душата ни. Забележете, бесовска вяра. Бесовската вяра винаги изкривява истината. Сега, той знае, че има Бог, ама знаете ли какво казва на мен и на те, преди да чуем за него? Няма Бог. Няма Бог. Аз пак ще ви кажа, помня, сигурно като ученици при вашите училища е било записано, един лозок имаше между първи и втори етаж, точно на площадката между двата етажа и отгоре над прозорците имаше един лозък. Религията, вярата е опиум на народите. Питам ви, истина ли е това, че религията е мъртво нещо? Говорим за вярата, християнската религия, християнската вяра. Е ли тя е мъртва? Не. Обаче атеизма, тогава казваш, за да може да има основа, той казва, няма Бог, всички религии са едно, Мохамед, Буда и ги изрежда. И е така случайно мъкват и Христос. Не, не. Дяволът знае, че Бог има, той знае, че Христос възкръсна, защото чрез възкресението, тогава всъщност се смазва главата му. Защото дяволът искаше Христос да умре, ама ако може да остане в гроба, за да ни възкръсне и да може да лансира това, че той е мошеник. Ето, не е Бог, защото Бог е вечен. И ако той е Бог, трябваше да възкръсне. Ма ето той остана в гроба. Не, не. Тези, които бяха лъжи меси, те останаха в гробовите. Костите им са още там. Позлатени са отвънка гробовите. Правят различни празници, предания за тях, обряди и какво ли не спазват в името на тях. Обаче те са мъртви. Мой Господ не е един от тях. Той не е един от многото. Той е просто единствен. Това е. Той е единствен. Смърт, възкресение. И сега стои отдясно на Отца и ходатайства за мен, за теб, всеки Божий ден. Докато моето сърце всеки ден прави избор, ти си моят Господ, ти си мой Бог,
Той казва, такъв съм и ходатайства. Отче, виж, аз съм Негов Господ. Аз трябва да го благославим. И го прави. Така че виждате, и дявола вярва, но нас ни заблуждава, но нас ни лъжи. Няма Бог, няма вечност. А, каква вечност бе, виж, че умря бе, в гроба. Ето го пръса, виждаш ли, не видя ли бе, нали го погребахме, ето, заровихме край, няма го вече. Не, заровихме тялото, а духът и душата къде са? Те са вечни. А има определен ден и за тялото. Когато се изпълни числото на повярвалите, ще затръби една тръба, пригласна архангелска тръба, ще затръби и тогава мъртвите в Христа ще възкръснат първо, след това ние живи. Ако това се случи в нашите дни, ще се вмигне око, ще се преобразим и ще посрещнем Господа в облаците. Той ще дойде да ни вземе. И тая надежда е, която казва да се насърчаваме един друг. Така че, значи, говорим за естествена вяра, говорим за вяра изградена върху Божието Слово, която води към спасение и целение, говорим за бесовска вяра, но има и дар вяра. Това е дарбата вяра. Какво представлява дарбата вяра? Как да я разграничим от всичко останало? Примерно от спасителната вяра. Знам, че малко е трудно, но всъщност, като ви кажа дефиницията, ще видите, че не е трудно. Вярата, тази, която ни води към спасение, за да бъдем спасени, трябва да повярваме в Христос. Има наша част, има и Божия част. Вяра, тази спасителна вяра се основава на обещанията. Изпълнявам моята част по обещанието, Бог изпълнява неговата част. Това е вяра пак от Господа, но има моя част и Божия част. А дарбата вяра, тя е безусловна. Тя е без условие. Тя се проявява, не идва примерно във вид на обещание. Тя не идва при мене във вид на условие, примерно да направя това и това, тогава ще стане това и това. Не. Тя просто идва в момента и се извършва действието. Ще ви дам няколко примера. Петър и Йоан. Всеки ден те отиваха. След Пересятница църквата се роди. Хиляди по хиляди започнаха да вярват. Първата група, при която стана основаването, бяха 3000 души. И след това Бог всеки ден прибавяше, чрез, нали, като хората виждаха знамените чудесата и проповедта на Петър и другите апостоли, прибавяше непрекъснато към това множество. И църквата растеше много бързо. Сега, тази църква, тази църква, едно от нещата, които правеше впечатление и самите апостоли искаха, е, ние ще продължим, казва апостолите, дързостно, след едно тяхно затваряне от книжниците, фарисеите и заплашване, повече да ни проповядват в това име. Тогава, след като ги освободиха апостолите, цялата църква застана в молитва и казаха, Владико святи, ние ще продължим да говорим за името Исус дързостно, смело, постоянно, навсякъде, но при едно условие, докато ти простираш ръката си, да стават знамения и чудеса. Сега, когато хората виждаха тези знамения и чудеса, тези изцеления, които извършваха, съмненията падаха и го приемаха за личен спасител. Но дарбата вяра е нещо друго. Ето го случая с Петър и Йоан. Тук е, той е записан в 3 глава Деяния на апостолите.
Ще прочета от 4 стих. И ляди по-отгоре, защото оттам започва този човек, кой е той. И от първия стих. Един ден, когато Петър и Йоан отиваха в храма, 9-я час, часа на молитвата, някои носиха един човек куц от рождението си. Не може. Него го слагаха. Той не можеше, беше безпомощен. Или с количка, или там как са го носили, носилка. И го слагаха всеки ден при тъй наречената красна врата на храма, да проси милостиня. По този начин той се издържаше. Да проси милостиня от онези, които влизаха в храма. Той като видя Петър и Йоан, когато щяха да влязат в храма, попроси да му се даде милостиня. А Петър заедно с Йоан се взря в него и каза, погледни ни. И той се гледа в тях, като чакаше, очакваше да получи нещо от тях. Но Петър каза, сребро и злато аз нямам. Но каквото имам, това ще ти дам. В името на Исуса Христа Назарянина, стани и ходи. И като го хвана за тясната ръка, вдигна го и на часа нозете и глезените му добиха сила. И той като скочи, изправи се, проходи и влезе с тях в храма. Та ходеше, изкачаше и славеше Бога. И всички люди го видяха да ходи и да слави Бога и познаха го, че беше същия, който седеше за милостиня прекрасната врата на храма и изпълниха се с учудване и удивление за това, което бе станало с него. Как сега Петър и Йоан изцелиха този човек? В 16 стих, пак 3 глава, се казва и на основание на вяра в името на този Исус, неговото име укрепи този, когото гледате и познават. Да, тази вяра, която е чрез него, му даде пред всички вас това съвършено здраве. Тук Петър и Йоан виждат този човек. Всеки ден минаваха и те покрай него. Може би пускаха нещо. Някой път повече, някой път по-малко. Но този път Петър, пълен със Святия Дух, вижте, това е важно условие. Това не трябва да го пропускаме в нито във всяка една от дарбите, които разглеждаме, аз ще го подчертавам по няколко пъти. Важното условие за проявлението на която и да е дарба е изпълването със Святия Дух. Без Святия Дух проявлението на тези дарби спира. Изпълнен със Святия Дух, Бог може, когато той реши, колкото той реши, както той реши, ще употреби съсъда си за определено нещо. В случая Петър и Йоан, ето тази сутрин Петър се почувства по-особен. Този път той се спря пред него. Даже го заговори. Ей, погледни ме! Накара го този човек да се втренче в тях. И те си мислиха, че сигурно ще му дадат нещо по-така, по-повечка, по-голяма милостиня или нещо от този род. Просто очакваше човека да получи от тях нещо. Тогава Петър му каза, аз знам какво очакваш, но аз нямам това. Но аз имам нещо, което тази сутрин искам да ти го дам. Преди това той минавал, заминавал, нищо. Но тази сутрин, под действието на Святия Дух, той поглежда в него и му казва, в името на Исус Христос, стани и ходи. Това ти давам. Сила за изцеление. Мина през този човек, той беше съвършено изцелен, стана и почна да ходи и да хвали и да слави. Можете ли да си представите какво е било? Представете си го, този човек докаран тук на количка, идва пощата сила, изцелява го, хвърли количката и почва да тича. И да вика, слава на Бога! Бях куц, бях немощен, не можех да ходя. Ето вижте, Божията сила ми изцели. Кога? Сега? Всички ме познават. Всички го познаваха. Всички се удивляваха на това, което видяха. Ето е Божията сила. Вижте как работи дарбата. В момента няма никакви условия.
Единственото нещо е да повярваш. Тук се прояви дарвата вяра в Петър, че в момента, когато той произнесе заповедта, това ще се случи. Но без Святия Дух това не може да се случи. Така че под влиянието на Святия Дух Петър и Йоан спряха пред този човек и го изцелиха в името на Исус. Вижте, дарвата вяра беше тази, която те трябваше да повярват в момента, че Божията сила чрез тях ще го изцели. И това се случи. В 14 глава има друг случай, когато пък апостол Павел, когато бива в Листра, се казва така, чета от 8 стих, 14 глава, Деяния на апостолите. А в Листра седеше някой си човек, немощен от нозете си, куц от рождението си, който никога не бе ходил. Той слушаше Павел, като говореше, а Павел, като се взря в него и видя, че има вяра да бъде изцелен, рече със силен глас. Значи този човек е слушал и вярва, че Бог може да го изцели, но не знае какво да направи, за да се случи събитието. Павел се взря в него и рече със силен глас: стани прав на нозете си. И той скочи и ходеше. Дарвата вяра. Вярата беше тук, още не за изцеление. Значи, когато говорим за дарба вяра, трябва да знаем, че много често тя работи в съчетание с дарбата изцеление, с изцелителното служение. Когато се упражнява вяра, резултата може да бъде изцелен. Когато се упражнява дар вяра, може да има чудо. Непременно. Непременно да, действието на дарвата вяра е придружено с чудо, което е извън човешките възможности. Ето го този случай. Човек е куц, не може да ходи, немощен в нозете, куц от рождението си, който никога не бе ходил. Не знаеше какво значи да ходиш. Гледаше как хората ходиха, сигурно купнееше, слушаше явно Божието Слово, защото имаше зрънце на вяра в него. Павел, когато се зря в него, видя точно тази искрица. И това му беше достатъчно да освободи дарвата в него, Божия Дух да освободи, да го изпълни и да го изцели. Извинявайте, колкото и да ви гледам в очите, не знам дали ще ви да нещо. Обаче, когато Божият Дух отвори очите, знаете ли, има белези, по които може да се разпознае кой е готов в момента да се случи чудо. Много често тук се канят хора. Излезте. Излизат всички. Всички искат с надежда да бъдат изцелени. Значи, чуйте думата надежда. И с надежда да но се случи нещо. Това не е вяра. Нали така? Надеждата е, надявам се, че може да стане нещо. Може. Ама вярата ни казва така, може. Вярата знае, че това ще се случи. И излиза с това, защото вярата е... Много е важно, кой те кара да станеш, да дойдеш тук. Тук не става въпрос да вярваш дали може да се случи. Аз вярвам, че може да се случи. Ама дали ще се случи, не знам. Е, това вече е надежда, не вяра. Затова, когато говорим за вяра, особено за дарвата вяра, забележете, тя не се упражнява от всички. Между другото, което се опитам да завърша, когато говорим за дарбите, аз значи може да се поревнува във всеки християнин да има някой от дарбите. И това е чудесно. Но, примерно сега за тези силовите дарби, дарба вяра, дарба изцеление, дарба чудеса, предимно се проявява чрез работници. И активни Божии вярващи, които са пълни с вяра. Сега, примерно, когато четем първата църква,
Апостолите правиха всичко. Обаче нещата започнаха да закъсват, взеха да скърцат. Тогава те решиха да се съберат и казаха: братя, нека да изберем люди с одобрен характер и с вяра и да ги поставим да вършат социалната дейност, а ние апостолите ще настояваме и ще служим по учението и в молитвите. По учението на Божието Слово и молитвите. Там ясно се казва какво трябва да бъде служението на пастирите. Апостол, пастир, благовестител, проповедник и учител. Това са хора, т.е. пророк, не проповедник, пророци и учители. Говорим за служение. Това са хора, които са посветили живота си на това служение и Бог, когато реши, както реши, може да ги употребява. Тези хора обаче, трябваше ли както е тук, ето сега апостол Павел, ето го Петър и Йоан, те не работиха друга работа. В началото апостол Павел се опита да съчетава, понеже той е бил като правил шатри, и се опитал да съчетава едното с другото. Впрочем, не Павел, ми говоря за Петър и Йоан. И други, които са имали такова занятие, може би и Павел, и по този начин се вадили прехраната и са служили. Обаче дойде време, когато делото напредна и избраха човеци с одобрен характер, които да продължат тази социална дейност, а те да се занимават с нищо друго, само с проповядване на Божието Слово и с молитвите. От тези 7 човека, които избрах, имаше един, казва се, за дякон Стефан. Обръщате ли внимание, когато пише за него, какво пише? Човек, мъж, пълен с вяра. И след това другите неща. Силен в слово, но и вяра. И виждаме как Бог употребява този човек и за да извършва социални дейности, обаче лека по лека той се впусна и започва да върши работа, както на апостолите. Проповядваше и Бог даваше да става чрез ръцете му знамения и чудеса, пък всъщност негото служение не продължи дълго, защото той е първият мъченик за Христа. Беше убит. И така, дарба вяра. Дарбата вяра е безусловно проявление на Божия дух без условие към нас, от този, когото той употребява. Пак ще подчертая, не е както вяра в Божите обещания. Аз вярвам в Божите обещания, но механично те не се изпълняват в живота ми, докато аз не изпълня моята част. Докато дарбата вяра, тя е проявление на чудо без условие. Без моя част. Директно Бог се намесва, вижда, че другата страна има жажда, има купнеж, има очакване от Бога и съчетано с това, че Божия работник има чисто сърце и Святия Дух е пълнота, дарбата се проявява. Така че условията за проявяване на която да е дарба, при всички дарби, те са винаги само две основно. Чисто сърце. Църквата трябва да се научи как да пази сърцето си чисто днес. Утре, утре. Други ден, други ден. Чисто сърце. В това чисто сърце всеки ден да се кани. Защо казвам кани, а не настояване, викане, търсене на Святия Дух? Защото в чистото по сърце е лесно идването на Божия Дух, ако го поканиш. Чисто сърце за Него. Защо ще поддържам чистота на сърце, ако то ще остава празно? Ако сърцето ми ще остане празно, това е най-тежкото християнство, за което аз мога да си помисля. Защото един път, един ден мога да се напъна, втори ден да се напъна, но на третия ден ще се предам. Защото това е пряко човешките усилия. Но чисто сърце за Божия Дух. Святия Дух ще изпълни ме. Само една покана, не много думи.
Не една проповед по време на молитва. Не. Просто му казваш: да, прости ми, умий ми, участи сърцето ми от грехът, който може да съм сторил до този момент, но това чисто сърце го приготвям за тебе, за да бъде днес твое обиталище, да бъда днес твой храм, място, в което ти да обитаваш и да употребиш за твоя слава. Тази употреба може, ако това е ежедневие, може да се упражнява някой от дарвите. Сега дали има някой от дарвите при нас, аз няма да бързам да ви кажа, когато напреднем малко, накрая ще ви кажа точно кои дарви се проявяват тук. Но това накрая. Сега дарвата вяра. Необходимост. Необходимост е, но има това условие. Чисто сърце и Святия Дух. Защото дарвата вяра е проявление на Божия Дух за извършване на чудо. По какъвто и да е начин, извън човешките възможности. И тогава ще видите, че при проявление на тази дарва ще виждаме чудеса. Нека да се изправим и да завършим. Велики Боже, благодарим Ти за тази сутрин, за това, че бяхме тук заедно. Ти казваш начините чрез Твоето Слово и чрез дарвите, как искаш Ти да се проявяваш в живота ни, чрез нас към другите човеци. Точно чрез тези дарви. Ние купнеем за тях, защото разбираме, че дава ми възможност на Духът Ти, т.е. Ти, чрез светлината на Словото и Духът Ти, да докосваш много хора чрез нас. Затова ни помогни и научи да бъдем една църква, която всеки и като цяло знаем как да пазим сърцата си чисти. И нито един ден, Боже, да не е минал в живота ни, в който ние да не сме Те поканили. И да Ти кажем, че това чисто сърце е за Тебе, приготвено е за Тебе, отворено е за Тебе, за да обитаваш в нас и да служиш чрез нас на другите човеци. Благославен Боже в името Ти. Църквата да купнее за дарбите, но същото време и да знае как да пази сърцето си чисто и изпълнена Святия Дух, да дадем възможност те наистина да се проявяват. И всичко това за Твоя слава, нека кажем амин. Бъдете благословени, имайте една благословена седмица.